Над 1000 лева събраха децата от театралната школа към Обединен детски комплекс от инициативата Смет за пътуващ театър. Събраните средства ще бъдат използвани за участие на школата в театрален фестивал. Трупата с ръководител Ани Кръстева вече представи достойно градът ни на два престижни фестивала с три пиеси, две от които бяха представени при огромен интерес в Общинския театър в Кюстендил. Ами виждате, че една детска мечта за пътуване обедини кюстендилци и прави възможно това пътуване. Благодаря ви всички, много сме ви благодарни. Наистина, вие правите две добрини, когато щадите природата, носейки тези отпадъци, които могат да се рециклират и помагайки ни в нашето пътуване. Десетки кюстендилци се отзоваха и отнесоха всякакъв вид отпадъци на обособения пункт при цирковата площадка. Големият интерес към инициативата дава надежда и оптимизъм, че необходимите средства за участие в фестивала ще бъдат събрани. Това според мен е една много добра инициатива, която ние правим, за да съберем средства да отидем в Русе на фестивал. Аз се надявам поне още много хора да дойдат да ни помогнат, защото това е, нали, една много добра кауза. За сега това е супер, което сме събрали и се надявам да съберем още. Проявяват ли интерес кюстендилци към вашите инициативи? Ми да, идват много хора, които дори не ги познаваме, казват ни, нали, поздравления за пиеста, която сме направили. Много им е било харесало. Ти как се насочи към театъра? Какво удоволствие носи той? Ми не знам, още от малък харесвам, нали, театралното майсторство и затова искам да се занимавам, като хоби, да се забавлявам. Оптимисти, ще можете да съберете средства да отидете в Руси. Какво очакваш от вашето представяне? Ми очаквам да са доволни както и журито, така и публиката и да може още повече да развиваме Кюстендил и да се представяме на други сцени. Поканата, отправена към младите театрали, е за участие в националният ученически фестивал Климент Терзийски, който ще се проведе от 9 до 16 юни в град Русе. Кампанията Смет за пътуващ театър продължава с подкрепата и съдействието на община Кюстендил.